Продължава да намалява броят на пациентите в COVID-отделенията на Шуменската болница. Настанените са 23-ма, като 16 от тях са с потвърдена диагноза. В интензивния сектор са двама болни, единият е интубиран. Вчера са приети двама души, изписани са 4-ма. През денонощието е починал един пациент с коронавирус, жена на 83 години. През последните 24 часа е отчетен един положителен за COVID-тест в областта. В понеделник са били ваксинирани едва 181 желаещи.